Ние сме Cust Dream, отдаден екип, който осигурява професионално производство за прецизно леене на инвестиции и обработка в DONZGUAN в Китай. Нашата продуктова гама включва авторезервни принадлежности, луксозни автомобилни стоманени части, локомотив, мощност, двигател, високоскоростни железопътни части, комуникационно оборудване, стоманени части, механична част от индустрията, спорт оборудване части, кухненски прибори, санитарни хардуер части, пара, пневматични инструменти, клапани, помпи, цацави, фитинги, строителни мебелни лампи части, хардуер, офис, ероспейс оборудване част, оборудване за морски лодки, хардуер и военни части. Използваме най-съвременни технологии и уникални технологични възможности, за да предоставим на нашите клиенти големи или малки, от 5 до 30 кг на парче, и сложни възможности за избор на кастинг. Нашият професионален екип произвежда най-добрите експертизи, за да гарантира, че нашите решения за прецизно леене винаги отговарят на вашите очаквания.